И здравейте, приятели, в днешното видео. Днес с моят приятел Преска ще направим един чалендж на The Strongest Battlegrounds, да видим всички нови неща, които са добавили, да се бием, да направим нова в едно и после да отидем в публик сервер. Да. Какво мога да правя? Първо в твоя сервер, нали? Аз тук бам-бам, ще бия апаратчето, за те не знам. О. Къде си? Преска, какво става? Подобри ли си се колко? Ооо. Сега. Добре. Добре. Така, тези е безплатен. Това вече е едно от най-яките неща. Всеки знае, че аз мога да се разпална. Не можеш. Не за дълго. Преска, явиш. Гледаш ли мой? Преска, явиш. Ти си такъв, а погледаш ли аз такъв съм? Направих ти финишера на никой. Добре, така. Преска. Да. Добре, мисля, кое искаш Той първо има да такива направим? подарчета ли? Какво? Аз сега разглеждам. Преска, Торнадо. Даш на се. Опа. Искам да Какво? Що си при мен? Супер сили, на нови емоцове. Да, има само едно ново нещо тук. Какво прави? Сега какво ти е френзи, лате? Имаш много френзи. Аз ще правим с един толкова открива, окей? Аз съм нали? Ба? Майчица, как се даш? А те сега бегал с нежните топкива. Ще изчелиме, така ли? Да, ще виж аз си казах, те взимат много демидж, те са по-силни от трашкеновете. Ой, майчица, Дашър, ще те кръста, Дашър, опа. Не! И ти се даш. Айде сега. Само да кажа, че KJ е безплатен и може да имате този мод, ако имате един баш, дето се казва Stargazer и трябва да стане с едно едно сияние. И иначе това е много яко, това е много си изглеждащо дрипи. Пишете в коментарите, ако нещо ви е станало, можете да вземете като мен. Обичам те, Чакай. Може да опиташ новият, кой си сега, Момчи,
Как да взема безплатния имот? Ами, трябва да сме... После ще ти го покажа, защото трябва да сме публик сервер. За да покажа на хората. Майчето. Ти не ми направи безкрайно червено. Безкрайно? Отмълчава блок. А, да, това вярно. О, къде са метеоритите, бе? О, ето ги се идват! Ау, ау! Метеорити! Хвата тук.
метеорит. Къде си? Не знам какво. Мам, три преска да Frozen Soul. Така ли е? Момче, мисля, че разгледахме всичко. Трябва да влизаме с хората. Аз влизам. Аз влизам в сървъра с хора. Окей. Давай. Защото видеото става много дълго. Няма само 10 минути. Да, ама то максимум трябва 15. Кой е Fortnite топ има знак? What? Айде, влизай с хората. Айде! На топката се разгонват. Има jetpack. Кой ще използваш? О, пак трябва да се справя. Изчекай само да... Я знам качи как да спечеля този мод. Бейгей, причарах търбата. Ще кажи да чувам. Да не се гей на чарата. Знаеш ли на Румен какво са подарили за Коледа? На Румен са му подарили PlayStation 5 за Коледа. Добре, добре, сега бъде. Натисни KJ с чарата или иначе ще умре. KJ? Добре. Да. Добре. KJ. KJ. Аз бях копа, бях в чата, бла. Сой Black News. А не е Сой Black News. Аз съм в някакъв сървър, дет има само KJ-ове. Къде бе, я? Това, какво е това? Какво е? Виждам там някой. Това, какво е? Я? И аз съм... Ма де си мисля ли е? Да блокна. Не, аз не мога да блокна. Не, паника. И хора, чао от мен.